стартира онлайн търг, който е част от кампанията «С любов за Наско». В наддаването са включени 30 спортни артикула, дарени от част от най-големите и успешни български спортисти. Търгът започна тази сутрин. Над 30 са спортистите, които се включиха. Убедена съм, че може би в последствие ще има втори търг или допълнителни предмети, защото наистина много хора искат да помогнат. Това, което предния път, всъщност аз не ви казах и не ви показах, е какво аз дарявам за търга. Това е мое трико, което е изключително сантиментално за мен, защото с него играхме в годината, в която спечелихме абсолютната световна титла в Измир, 2013-2014 сезона. Така че то е видяло много състезания и е натрупало много положителна енергия. Наистина се надявам някой да го хареса, тъй като дори преди години бях виждала, че се бяха опитали да го копират, да направят подобие на това трико. Вече всеки, който иска, може да се включи в наддаването за оригинала. Също така, разбира се, то върви с книга «Златните 8», написана от Стефан Ралчев и разписана от всички момичета. Сред коли участват спортисти, с които се гордее цяла България. Сред тях Димитър Бербатов, братя Полеви, Ивет Горанова, Невяна Владимирова, Стиляна Николова, Боряна Калейн, Енчо Кирязов, Валентин Йорданов, Стойка Кръстева, Димитър Кузманов, Евелина Николова, Виктория Чанкова, Валентина Георгиева, Станимира Петрова, Елица Василева и Александра Фейгин. Здравейте, аз съм Александра Фейгин и съм много благодарна, че мога да бъда част от кампанията «С любов за Наско» и реших да дам своята любима рокля от световното първенство за юноши. Надявам се първо, че от тази рокля наистина ще му помогнат паричките, с които ще се купи роклята и наистина да накараме едно момиченце да се зарадва на тази красива рокля. Сърти коли участват още диамантените момичета по художествена гимнастика, футболните тимове на Левски, ЦСКА Лудогорец, Славия, Локо Пловдив и Локо София, Ботев Пловдив. В благотворителния търг се включват и шампионите по волейбол Хебър, момчетата от баскетболния и от футболния тим с марка Хебър. Ние ще се свържем с всички хора, които съответно са дали най-висока цена за съответния предмет. И разбира се, след като те ни изпратят платежно и ние видим наистина, че паричките са отишли по сметката на Наско, с най-голямо удоволствие ще им изпратим нещата. Артикулите са публикувани в профила на Ренета Камберова във Фейсбук. Търгът ще продължи до 15 декември в 18 часа.